Исусе, направи ме като Тебе. Исусе, направи ме Исусе, направи ме като Тебе. О, Исусе, Исусе, направи ме като Тебе. Исусе, направи ме като Тебе. Да обичам, както Ти обичаш, да прощавам, както Ти прощаваш. Исусе, направи ме като Тебе. Исусе, направи ме като Тебе. Да обичам, както Ти обичаш, да прощавам, както Ти прощаваш. Исусе, направи ме като Тебе. Исусе, направи ме като Тебе. Благодаря Ви. Промяната ще дойде в мен и аз ще я приема при положение, че съм се променил като Исус. Промяна. Нали виждате, че съм с много прическа? Викам на жена ми, бе, дай поне катинарче да си пусна, да не съм така дечко. Промяна е нужна. Моля ви да чуете един стих, част от един стих, а той се намира в Изход 23 глава. Част от стих 15. И никой да не се яви пред мене с празни ръце. Това е заповед. 3 пъти е повторена. Още един път в Изход 34, един път в Второзаконие. Сигурно стотици проповеди съм слушал на тази тема. Всичките са финансово ориентирани. И като го прочете, човек горе-долу за това си мисли. Аз искам да знам какво повече има в този стих. Има нещо дълбоко духовно, не е само за пари. Ще се явиш тук пред Бога с пари в ръка. Достатъчно ли е? А там? И докато ровех из Библията и си казвам, трябва да има отговор, трябва да има, този стих трябва да има допълнение. И го открих на най-невероятното място. И никога не бих се сетил къде е. Чуй. А като дойдеше реда на всяка девица да влезе при цар Асуир, след като беше стояла 12 месеца в женската къща, според нареденото за жените, защото така се употребяваше времето на разкрасяването им. 6 месеца се мажеха с смирнено масло и 6 месеца с аромати и с други неща за разкрасяване на жените. Тогава така приготвена девицата влизаше при царя. Всичко каквото поискаше, даваше им се да го занесе със себе си от женската къща в къщата на царя. Помните ли една моя стара проповед, ефектът на смирненото масло? Тя не е моя. Ще ви кажа как се появи преди няколко години. Седнах и слушах. Пусна си компютъра, сложих си слушалките, за да не занимавам останалите вкъщи и слушах в продължение на поне 3 часа една проповед.
книга Естир. Това, което ме грабна е, че текста на Естир от едната страна, от другата страна вървеше приказката за Шехерезада. Докато не го чуете, не може да разберете колко общи работи има. И докато слушах, изведнъж една Божия мисъл дойде в мене. Спрях всичко, седнах и бързо нахвърлях няколко мисли, които по-късно се превърнаха в това, което вие знаете, ефекта от смирненото масло. Тогава не знаех, че тази ми проповед ще има втора част. Ето днес е втората част. И така, всяка история си има своето начало. Ето е историята, с която започваме. Ако е угодно на царя, казва един от везирите му, нека се издаде от него царска заповед, която да се впише между персийските и медийските закони, за да не се променя, според която Астин да не идва вече пред цар Асур и царя нека даде царството и достоинство на друга, по-добра от нея. Тази дума се хареса на царя и на първенците и царят стори според каквото казва Мемукан, един от неговите везири. Това е книга Естир. Позната ли историята? Вчера сте. Добре. Тогава из цялата Персийска империя били разпратени царски слуги, от които се очаквало да покажат усърдие и по тяхно усмотрение от всеки народ, племен, нация, царство и език да доведат в царския палат неомъжени момичета, девойки подходящи да бъдат кандидатки за царици. И така, като се разчу заповедта и указа на царя, и когато бяха събрани много момичета в столицата Суза, под надзора на Игай, доведоха и Естир в царската къща под надзора на Игай, пазача на жените. Когато четем тези редове, аз ще ви кажа какво си представим. Представим си един огромен небесно-син басейн. Шезлонги, красиви момичета, току-що изскочили се едно от някое модно списание, с разкошни коси, с коктейли, се разхождат на фона на някаква музика. Това е холивудската версия. Сега чуйте какво се е случило в действителност. Царските пратеници наистина събрали от краищата на империята млади момичета. Но повечето от тях, ако не и всичките, били навикнали на полска и домашна работа. Бедно и скромно облечени, непарфюмирани, сърце и крака ожурени, вероятно мазолести, зачервени от работа, не с червен лак, а с черно под ногтите, срани от работа, говорещи на техния си диалект, с селско разбиране за живота в града, без обноски, вероятно някой с грубо поведение, без възпитание, в която иде наука, некултивирани млади девойки. Всички те били доведени в царския палат, гледат с отворени усти прекрасните мраморни сгради, виждайки ги за първи път в живота си, не меят пред богатствата на царския палат и от завеждането, доведени далеч от своя дом от родители, изтръпнали от неизвестността пред тях. Това е картината. За тях предстои една дълга, бавна и продължителна подготовка преди срещата с царя. А когато дойде, ще реда на всяка девица да влезе при цар Асуир, след като бе стояла 12 месеца в харема. В продължение на 6 месеца подбраните девойки били мазани с смирнено масло, втривани, с най-различни аромати, пасти, помади от това време. Тяхната кожа до този ден, вероятно не добре почиствана, измивана, техните ръце и крака трябва да бъдат добре изгладени. Втриването с етерични масла върви понякога в порядъка с пемза. Знаете ли какво е? Не го знам. Трябваше да донесе една. Камък зистрила. С която обслужващите ги там около тях триели грубите напукани места, за да може мъртвата кожа да падне и цялото тяло да бъде изгладено. Цялата тази дълга процедура не винаги е приятна.
кожата се трие с грапаната и груба пемза, после се втрива с масло, измива, подхранва и това безброй пъти. Целият този процес понякога е болезнен. Ароматите понякога били нанасени върху засегнатата област. Това често е придружено с болка, сърбеж и парене. Нужна е била подготовка и коренна промяна. Та това момиче, доведено от някъде, да бъде подходящо, да застане пред царя. Това е първите 6 месеца. След изтичането на тия 6 месеца, Словото на Бога ни казва, че следват други 6, през които, между другото, девойките били интензивно обучавани на поведение сред общество, на говор съобразен с диалекта на столицата, на изискани маниери, на науки достойни за царска особа. На тях им е казано всичко, което трябва да знаят за двореца, всичко, което трябва да знаят за царя. От неговото ставане до неговото лягане, какво харесва, как да се държат в негово присъствие, как да разговарят с него. Всичко, което е необходимо да се знае за техния бъдещ съпруг. В рамките на тия допълнителни 6 месеца девойките трябва до съвършенство да овладеят целият този дворцов протокол. И когато най-накрая 12-те месеца приключат, пълна подготовка, пред царя била въвеждана една коренно променена фигура, ухаеща прекрасно, облечена с дрехи, достойни за царско присъствие, с държавническо поведение, обиграна в маниери, говореща изискано девойка, достойна да стои редом до най-великия цар на своето време. След 12 месеца. Усещате ли метафората на къде отива? Това слово отестира не е откъсната история от останалата част на Библията. То отразява същата история, която вие може да прочетете от думите на Исуса. А Исус започна пак да им говори с притчи, като каза: Небесното царство прилича на цар, който направи сватба на сина си. Небесният цар решил да направи сватба на сина си. Затова изпратил сина си, принца, от своето царство да отиде в друго царство, за да потърси за него, там, подходяща девойка. Ето и историята от Естир. И така синът, преоблечен като обикновен човек, пътувал дълго и най-накрая забръкнал в една страноприемница, край пътя. И докато чакал да му приготвят храната, му направило впечатление грубото робско отношение към една от слугините, които имали собствениците на страноприемницата. А тя била красива и някаква необяснима любов пламнала в сърцето на принца. Милост изпълнила сърцето му, станало и е откупил с неимоверно голяма цена. Девойката била прехласната по новия млад мъж. Говорили си двамата. Всеки един от тях вътрешно усещал, че човек от среща е негови избраник. Дума си дали. След това свързвали душите си. Тогава принца казал на момичето: аз не съм обикновен пътник. Аз съм любим и единствен син на баща ми, който е цар на царете. Чрез този договор, подписан от любов, с кръвта ми дума ти давам, че ти ще бъдеш моята невяста. Позволи ми да отида в моето царство, за да приготвя място в двореца, да приготвя сватбата. Невиждана царска сватба. И когато бъде готово, ще дойда да те взема. А ти ще ме чакаш? След това се разделили двамата, че няма да престанат да мислят един за друг през цялото време, докато принца не дойде да я вземе. Отнеси ми неща ли ви говоря? Да ви прочета ли как тази история, която ви разказах, е поднесена в Новия Завет? Еми чуйте. Ревнувам за вас с божествена ревност, понеже ви сгодих с един мъж да ви представи като чиста девица на Христа. Девица сгодих мъж, който е Христа. Останала девойката тук сама и започвам да си мисли: аз хубаво ще отида в царския дворец, но с тия ли дрехи да се излетя? Как да застана пред изисканите гости? Ами как да застана пред царя? Няма ли да изложа себе си, а няма ли да изложа принца? Трябва да променя нещо в себе си, така като дойде той, с нещо да го зарадвам. Всъщност,
Ние с вас сме поканените принцеси, девойки. Знаете ли? Събрани от всеки град, село, ъгъл на Персийската империя, която спокойно мога да нарека преобраз на света, в който живеем. И подобно на девойката, слугуваща в страноприемницата, всеки един от нас е поканен и доведен в състоянието, в което е намерен. Не добре измит от светската нечистота, невчесан, с лошо поведение, с необуздан речник, с несвято държание, сърце свикнали да вършат делата на тъмнината, с крака изранени от криволичене по странните на Бога и чужди Негови пътеки, непознаващи Бог и Неговата воля, с объркани емоции, с хвърчащи планове, наранени от неправилни взаимоотношения, облечени, ама в крак със светската мода. Така дойдох аз. Само че за среща с царя само покана не е достатъчна. Нужна е промяна. Трябва всеки един от поканените да положи старание, да промени външния си вид, да се поизмие, да се премени, да се вчеса, да се понапарфюмира, за да изглежда сватбено готов за среща с царя. Това е причина цели 12 месеца девойките да бъдат мазани, втривани, измивани с тези етерични масла, духовен символ на свойството да предотвратява инфекцията на греха, да премахва бактериите чрез стриване в кожата. Само че този процес не е лесен и понякога е болезнен. Той не само е продължителен, но не е приятен. Светският човек вътре в мене трудно се разделя с навици на поведение, градени с години. Истински посветеният християнин, който гори от желание за среща със своя цар, трябва да е готов да промени себе си, външния си вид, диалекта си, начина си на поведение, говоренето си. Да изгради у себе си онзи образ, за който пяхме преди малко. Христовия. Този процес е свързан с търкането, с пемзата на лишаване, на забравяне на предишното, на насилване към нещо по-добро, към промяна, изрязване на ненужното, обръщане гръб на старото. Бог те е поканил, обикнал те и те е откупил от робията на греха, от това робско отношение, което са имали собствениците на страноприемницата. И те е прибрал състоянието, в което те е намерил, но за да се явиш пред Него в деня на сватбата, със същите дрехи, в които те е намерил, не е прилично, не е честно. Затова Бог е дал, както прочете и брат Димитър, дал е драхми, дал е таланти в ръцете на работниците, не за да ги скрият в земята, а за да работят с тях. Затова и Бог до три пъти в Стария Завет казва на своя народ, когато идвате при мене, ето го стиха от началото. Не идвайте с празни ръце. Това е откровение. Това означава, че макар и поканен и доведен в завареното състояние, от мен се изисква да положа максимални усилия, за да променя себе си, да премахна остатъците от светския си начин на живот, да съвлека тази стара дреха, дрипа и да се постарая да науча всичко, което може да се знае за царя. Как да му бъде угодено, какво обича. Има ли дворцов протокол, който трябва да следвам? Аз като част от невястата, подобно на тези момичета от книга Естир, днес съм в подготовка за среща с царя. В царския дворец горе не може да влезе никой непоканен. В него не се допускат мърливи случайни хора, които не са се променили, а влачат сред себе си, стария си начин на живот. Там горе не може да се появи някой, който не познава диалекта, който се говори горе, столицата. За да дойда на това място, аз трябва да се постарая да премахна полепналия по мен светски прахоляк, в който съм живял до сега. Този процес е болезнен, защото е свързан с жертви. Освен това, докато девойката чакала принца да се върне, минало много време, дошли нейни приятелки, за да я видят и казали, още ли го няма? Ама той може да си намери друго. Още ли го чакаш? Я виж колко красиви млади момчета има около теб. Той е царски син, коя си пита да ти обърне внимание? Я се вземи в ръце, че минава време.
Ето е другата отговорност пред момичето. Тя е дала дума на принца. Пази до сърцето си клетвения годежен договор, подписан с неговата кръв. Не може да си позволи да бъде с други мъже, защото когато дойде принца, ще очаква да завали девицата, която е оставил. А не жената. Вие сте големи хора, нали разбирате? Ние с вас не можем да си позволим да мислим отново за света. Това апостол Павел нарича духовно прелюбодействие. Принца на мира, Исус, за там са нашите мисли. Чакаме го да дойде. Той ти каза, ще дойде, ще те взема. Променени, преоблечени, подготвени. Вече не сме същите човеци, които бяха доведени в женската къща. През изминалите години назад ние като християни трябва да сме използвали времето за промяна. На външен вид, на облекло, на поведение, вътре духовна промяна. Много сериозно внимание ви обръщам на тази прекрасна притча за 10 девици. Колкото пъти я прочитам, все нови идеи ми идват в главата. 2 пъти в притчата се говори за готовност за среща с младоженеца. Първи път при новината за идващия младоженец девиците са се приготвили. И второ, само готовите са влезли. Не казва, влезоха тия със светилниците, не, влязоха тия с запалените светилници и допълнителното масло, казва и готовите влязоха с него на сватбата и вратата се затвори. Ето затова е нужна подготовката от книга Естир. Разбирате ли връзката? Обаче има едно последно препятствие пред девойката, преди тя да отиде да се срещне с принца. Много важно. Ето я пред кулминацията на моята проповед. А когато дойдеше ред на всяка девица да влезе при цар Асуир, след като бе стояла 12 месеца в женската къща, тогава така приготвена девицата влизаше при цара, всичко, което поискаше, даваше и се да го занесе със себе си от женската къща в къщата на царя. Този епизод е много важен. Отразява няколко важни момента. Вижте картината, която ни разкрива текста. Девойката е застанала на прага на женската къща. До нея стои царския пазач Игай. Държи я за ръката. До този ден, през тия всички месеци, той е бил човек, който се е грижил за нея. Тя е била под негова опека. Тя с него е споделяла своите копнежи, надежди. Той е казал всичко, което тя трябва да знае като царица за царя. В негово лице е имала помощник, съветник. Сега са застанали двамата на прага и Игай я държи за ръката и казва: сега е твоят звезден момент. Дойде денят. След толкова много болка, сълзи, подготовка, най-накрая днес е твой ден. Затова сега като тръгнеш от тук и пресечеш двора на женската къща, ще вървиш само напред. Ще пресечеш градината и там отсреща, няма да сбъркаш, ще видиш обление в светлина царски дворец. Там, на прага, на стълбите, те очаква принца. Застанала на прага на женската къща тази вечер, под ясно звездно небе, ухаща на всякакви аромати, 12 месеца, мазана с какво ли не. Направо си я представям с тия разкошни букли по раменете, облечена в бяла туника, изтръпнала от напрежение, от очакване, не знае какво предстои. Защо царският евнух Игай не може да отиде с нея? Защо не може да я хване за ръка и да я заведе до двореца? Защо тя трябва сама да прекоси градината? На какво е преобраз това последно самотно пътешествие? Древните шумери, египтяните, а по-късно и гърците в тяхната митология са нарекли това последно препятствие пресичане на смъртната река. Място, което сам трябва да преминеш. Няма кой да те придружи. Затова тази прекрасна девойка стои на прага на женската къща и е под напрежение, защото този, на когото е разчитала,
който се е грижил за нея, на когото е споделяла всичко, я пуска и тя трябва сама да пресече тъмната градина, до дворец отсреща. Единственото гориво, което е зарежда с енергия, е любовта, която е дърпа напред. Принцът, с него ще се срещне. Кой може да е готов? Кой може да каже, готов съм да премина това последно препятствие? Самотно пътешествие. Не това обаче е най-важното в моята проповед. Ето е кулминацията. Всичко, каквото поискаше, даваше й се да го занесе със себе си от женската къща в къщата на царя. Какво ще вземе девойката със себе си, за да го занесе на царя? Какво ще му поднесе като подарък? Нали помните стиха: никой да не се яви пред мене с празни ръце? Дали пък да не вземе старата си парцалена кукла, с която е израснала? Всяка девойка има такава кукла. Но когато я види принца там на стълбите пред двореца с тази стара кукла в ръце, няма ли да си помисли: вижте, това момиче не е преживяло детството си? И дали там тази стара кукла парцалена няма да й напомня за нейните родители, които вече ги няма, за стария живот? Дали да не занесе на принца златен пръстен или гривна? Но как ще се впечатли принца от нещо злато, при положение, че златото и среброто в царството са негови? Пред царя не може да се яви с празни ръце. Тогава какво да му занесе като подарък? На какво най-много ще се зарадва? От какво най-много ще се впечатли? Има едно нещо, което наистина ще зарадва принца. И това е пълна промяна. Пълна промяна. Царю, през всичкото време, докато те чаках, работих върху себе си. Премахнах стария си начин на живот. Премахнах разбирането си. Ожулих полепналата по мен светска мръсотия, в която ти ме намери. Съблякох старите дрипи, се облякох в тази туника, съставена от чист и светъл висон. Работих върху навиците си на поведение, върху речника си. Втривах в себе си тези духовни етерични масла. От любов към теб търгувах усърдно създадените ми драхми и ги умножих, опазих се чиста. Въпреки натиска на света и предлаганите ми изкушения, аз вече не съм онази девойка, която ти намери в страноприемницата. Аз съм нов човек. За тази среща са записани думите в Притчи, 31 глава. Много дъщери са се държали достойно, но ти надмина всички. Ето защо е стирил отвяла конкуренцията. Ще дойде денят, в който ние с вас ще застанем на прага на женската къща. Изтръпнали от очакване на неизвестността пред нас. Ще се наложи и ние, подобно на персийските девойки, сами да прекусим тъмната градина, тази смъртна река, и да стигнем до отсреща до обленията, светлина, дворец, небесен, на стълбите, на който ще им очаква младоженеца. Затова днес е момента, в който трябва да се запитаме: работих ли достатъчно върху себе си, за да се променя и да се направя готов за среща с принца? Има ли нещо от стария начин на живот и на поведение, което е останало скрито, на което не съм обърнал внимание? Как да застана пред царя същите стари съдрани дрехи, с които ме намери, облечен в деня, в който ме видя? Няма ли да се изложа аз? Няма ли да изложа него? След всичко, което той е направил, не е ли добре да положа максимални усилия, за да се променя? Та нали за това ни е оставено време тук на земята? Като знае, че този небесен цар не можеш да отидеш при него с празни ръце. Като знаеш, че не можеш да отидеш пред царя с празни ръце.
Там на прага на женската къща застанал. Какво ще вземеш в ръцете си, за да му занесеш като подарък? Какъв е твой подарък за принца? Брат Димитър,